По време на 7 годишния таймскип между края на Cell сагата и начало на Бул арката, Гоку тренира усилено в другия свят и не само, че беше изравнил силите си с Гохан, но и го надминава с Супер Сайян 3. Торияма по това време е имал някакви идеи за това как ще изглежда Супер Сайян 3. В един от дизайните виждаме, че Гоку отново си има дълга коса, но заедно с опашка, а другият дизайн изглежда малко като Супер Сайян 2, но просто косата е зализана назад. Както знаем, в Dragon Ball Z финалният дизайн на формата е с много дълга коса и липсата на вежди, която била и целта на Торияма, за да може Гоку да изглежда по-запашително. Първият път, в който виждаме тази форма, е в чаптър 474 и в Dragon Ball Z епизод 245. И в този момент Гоку се изправя срещу Маджин Бу и осъзнава, че Супер Сайян 2 няма да е достатъчно срещу него. След това Гоку ни показва, че може да отиде отвъд Супер Сайян 2 формата. Разбираме в Дайзеншо книга, че Супер Сайян 3 е 4 пъти по-силен от Супер Сайян 2 или 400 пъти по-силен от бейс формата си. Супер Сайян 3 се използва, за да победиш врагът си възможно най-скоро, понеже Супер Сайян 3 консумира ненормално количество енергия. Всъщност, даже бих казал, че това е формата, която консумира най-много енергия. Това безумно консумиране на енергия, когато се използва Супер Сайян 3, също така причинява огромен стрес върху този, който използва формата. И тук не говоря за емоционален стрес. Когато Гоку за пръв път използва Супер Сайян 3, успява да се съпостави с Маджин Бу и хубаво да го удари няколко пъти, но не може да го довърши. Причината за това е, че дори Гоку да не се биеше с всички сили, Супер Сайян 3 консумира много енергия. Колко точно консумира Супер Сайян 3 в тази кратка битка? Гоку имаше 24 часа, докато не бъде изпратен отново в другия свят. И Супер Сайян 3 лимитира това време до 30 минути. Ето толкова много енергия изразходва в това кратко време. И ако сте забравили какви са тези 24 часа и защо Гоку трябва да бъде запратен в другия свят, това е защото Гоку се пожертва в края на Cell сагата и умря от експлозията, която Cell направи. И в света на Dragon Ball има една бабка, която може да се съживи за един ден, но както казах, този един ден се съкрати до 30 минути, заради краткото използване на Супер Сайян 3. По-късно виждаме Готенкс да се бие срещу Бул и ние разбираме, че сливането заедно с Супер Сайян 3 консумира толкова много енергия, че лимитира времетраенето, в което са слети заедно. Затова много фенове смятат, че Супер Сайян 3 е само ако си мъртъв и си в другия свят. И това не е само заради причините, които изброих по-рано, но и по-късно в Dragon Ball Z, докато Гоку се бие срещу Кид Бул, Гоку беше прекалено самоуверен в това, че ще успее да победи Кид Бул с Супер Сайян 3, ако използва цялата сила на формата. Но когато се опита, неговото тяло просто не можа да поддържа формата за дълго време и се върна не в Супер Сайян 1 или 2, а направо в бейс формата си. И според мен тази форма е нещо като експеримент и Гоку не е успял да я усъвършенства. И че тази форма се използва за бързо приключване на дадена битка, защото консумира огромно количество енергия. За съжаление не знаем как Гоку е постигнал Супер Сайян 3 трансформацията, дори и до ден днешен. Просто знаем, че е тренирал. Наистина, нямаме информация за това как Гоку се е сетил за тази форма. И това е, което имам да кажа за Супер Сайян 3. Ако имате идеи на какво искате да видите видео, дайте идеи долу в коментарите. И ако видеото ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте за канала с камбанката, за да не изпускате най-новите видеа, които качвам. Чао и до нови срещи!